Здравейте, приятели! Аз съм Олег и днес ще ви покажа как се създава WordPress сайт за отрицателно време. Като слагам акцент на това, че сайта ще бъде с една от най-популярните безплатни WordPress теми и ще бъде наистина бърз за използване и много лесен за разбиране от хора, които нямат никакви технически умения. Останете до края на видеото! Можете да инсталирате WordPress по няколко начина, поне в повечето хостинг провайдери имате няколко опции за това нещо. Единият начин е да изтеглите WordPress от сайта на WordPress и да разархивирате файловете му посредством файловия менеджер или през FTP. Това са неща, които обаче смятам, че са малко по-технически за хора, които нямат никакъв опит. Другия начин, по който може да инсталирате бързо WordPress, е с Softaculous, или както там се произнася, това е най-популярният начин в повечето generic hosting C-панели, от които можете с няколко клика да инсталирате WordPress, но аз днес ще използвам WordPress менеджера на Superhosting, нещо, което те са направили, за да улеснат клиентите си. Често казано, смятам, че е най-бързия начин за инсталация на WordPress. Изключително простичко е, натискате нова инсталация. От тук, общо взето, си попълвате къде и как да бъде инсталиран самия WordPress, като тънкият момент тук е да изберете HTTPS като протокол, с който вашия сайт ще работи. Защото това е секюрнатия, безопасен начин за трансфер на данни между вашия сайт и браузъра на вашите потребители. Следващото нещо е да изберете домейна, на който искате да бъде инсталиран сайта. Ако имате няколко закупени във вашият хостинг, те ще излизат в ето този падащ прозорец. Инсталиране в директория се използва, ако искате да инсталирате WordPress в подпапка на вашия домейн. В случая, ако направите wp-bulgaria.com/папка, там ще бъде инсталиран този сайт, ако тук напишете думата папка. Ако искате да бъде инсталиран директно в домейна и при написване на ето това име, да влизате в сайта, оставате празна тази директория. Тук си попълвате името на сайта, ако имате някакъв слоган или таглайн, може да го напишете тук, но в повечето случаи това нещо се редактира вътре в самия сайт след това. Просто това са задължителни стъпки за конфигурирането на сайта. Избирате си език. Аз лично ви препоръчвам винаги да използвате английски език. Защо? Защото ако имате някакъв проблем във вашия сайт и ви излизат някакви грешки, то ако грешките са на английски и ви ги копирате и ги песнете в Google, много лесно и бързо ще се ориентирате какво е решението на вашия проблем. С българските преводи на сайта трудно ще намерите съдържание на български в България, защото общо взето, ако изключите моето полезно съдържание за WordPress и това на хостинг провайдерите в България, има малко полезни туториали в България на български език. Затова ви препоръчвам, използвайте английски. От тук може да си генерирате потребителското име и паролата, с които да създадете администраторски акаунт на вашия сайт, след което отдолу може да инсталирате някои от темите, които ви се дават като предложение, но в случая аз няма да го направя и директно ще премина към инсталацията на нашия WordPress сайт. След като инсталирате сайта, вече ще имате достъп до вашия контролен панел, който може да достъпите през ето този линк с избраното от вас потребителско име и парола. Както ви казах по-рано, избрахме HTTPS за нашият Secure протокол, през който да минава връзката на сайта. Това, което ви предлагам да направите, ако ползвате Superhosting, е от менюто SSL HTTPS да проверите дали имате активиран SSL сертификат. От ето тук можете да видите, че аз имам такъв и той вече е генериран.
можете да си направите проверка с ето този бутон, ако искате да сте сигурни, че всичко е наред. Разбира се, ако нямате инсталиран сертификат, от тук ще можете да направите една инсталация на безплатния сертификат, който включва Superhosting, но и да си закупите платен, който реално ви дава още по-високо ниво на сигурност. След като сайта е инсталиран, влизате с вашето потребителско име и парола и вече сте в вашия администраторски панел на WordPress сайта си. Това, което ви препоръчваме винаги, ако видите, че има нещо за апдейтване, да направите апдейта по най-бързия начин, за да сте сигурни, че всичко, което ползвате, е актуално. Апдейтите може да направите от менюто Updates под Dashboard. И тук виждате последните неща, които са добавени в най-новата версия на WordPress и съответно отново, когато се върнете в апдейт и виждате, че вградените теми към вашата инсталация и един от плъгините, които идват предварително инсталирани, имат нови апдейти, които може да направите от тук. В случая аз ще изтрия тези, защото те не ни трябват за това демо. От менюто Appearance в теми можете да инсталирате, деактивирате и изтривате темите, които има във вашия сайт. В Add New влизате в репозиторито на WordPress, където може да изтеглите всяка една от безплатните теми, които има там. В случая, темата, която аз искам да инсталирам в момента, я няма в репозиторито, защото нарушиха правилата за ползване на WordPress и са ги наказали за 5 седмици да не се появяват тук. Затова ще я изтегля от официалния сайт на темата wpastra.com. Сайта на темата Astra, която аз и много други хора, които се занимават с разработка на сайтове с WordPress, смятаме, че това е най-добрата безплатна WordPress тема в момента, защото е направена за хора, които нямат никакви програмни умения. От тук си изтегляте темата и след това в менюто Upload Theme избирате темата, вашия компютър, давате Open, Install Now, след като се инсталира и я активирате. Сега ще ви покажа как да си инсталирате демо съдържание с готова визия, която просто да редактирате, да смените текстовете и картинките и да направите напълно ваша. В менюто Astra Options имате няколко интересни неща. Това са всичките опции и настройки, които може да правите. В случая това, което аз ви препоръчвам да направите, е да активирате плъгините, които идват с темата. Докато се активират плъгините, искам само да ви кажа, че Astra работи с LearnDash и Lifter LMS. Това са системите за онлайн курсове и обучения и имат готови шаблони за тях и можете с няколко клика да си направите сайт за курсове директно от тук. Но следващата ни стъпка е да импортираме готово съдържание и да направите сайта красив само с няколко клика. Натискате Install Importer Plugin. След това ще бъдете попитани с какъв Page Builder да работите. Вие, ако нямате никакъв опит с WordPress, това няма да ви говори нищо, но доверете се на мен. Elementor е най-добрият безплатен Page Builder, който съществува. Няма по-добро решение от него на този етап. Вече когато става дума за платени Page Builder-и, платената версия на Elementor е страхотна, но аз лично използвам Divi. Имам видеа за Divi в моя канал, ще оставя линк в дескрипшените. Да, избирате Elementor. От тук може да изберете един от готовите шаблони, с които да направите сайта си супер готин за няколко клика време. Аз ще използвам ето този темплейт за счетоводител, който виждате, че има няколко шаблона за About Me страница, What I Do, Testimonials, Contact, въобще всички необходими страници, които ви трябват за вашия персонален сайт, ако вие сте счетоводител и искате да промотирате себе си като такъв. Натискате Import Complete Site, за да вкарате всичките шаблони от нулата. Те ще бъдат инсталирани. Аз изтривам всичко, което преди това е инсталирано, ако има нещо такова, и натискам Import и след няколко секунди всичко се случва.
темата си инсталира плагинът Elementor, с който се правят визиите. И когато всичко приключи, ще продължим нататък да ви покажа какво се е получило. Сега, има още няколко стъпки, които трябва да направим, но въпреки всичко ще ви покажа как изглежда сайта ви в момента. Това е вашата начална страница. Това може вече да бъде видимо във вашия сайт и да го ползвате. Има няколко малки неща, които трябва да изчистиме, но като цяло сте на финалната права. Това, което виждаме в момента тук, е, че липсват данните за попълване в контактната форма. Това е защото вие просто току-що инсталирахте темата и трябва да интегрирате конкретната контактна форма, която се намира в WP Forms. Това е плагин, който темата инсталира за вас. В нея вече има създадена формата за контакти. От вас се изисква да вземете нейното ID или целия шорткод, като тук, да се върнете в сайта, да дадете Edit with Elementor. Това е Page Builder, с който с drag и drop можете да добавяте различни модулчета, снимки, текстове, бутони и така нататък. Но в случая ще ви покажа съвсем набързо как да сложите контактната форма, десен бутон, Edit Shortcut. Тук има някакъв демо бутон, който е сложен. Ние ще пейстнем това, което копирахме и вече имате контактната форма, която е в самото демо съдържание. Апдейтвате. След като сте апдейтнали, можете да излезнете и да видите страницата, но в случая искам да ви покажа съвсем накратко, че когато редактирате с Elementor или друг Page Builder, можете с няколко клика да почнете да кастемизирате всичко. Тук можете да си сменяте текстовете, да сменяте цветовете. Вижте, когато съм примерно в този текст, тук имам всичките настройки, които на мене ми трябват, за да променя този текст. Цветове, шрифтове, сенки, абсолютно всичко. Трябва ви малко повече тренинг, за да работите с Elementor, но общо взето и без такъв сами можете много лесно да се ориентирате с този Page Builder. От тук сменяте всичките текстове с вашите или премахате цяла секция, ако не смятате, че имате нужда от нея, и кастемизирате нещата по начина, по който смятате, че ще ви свършат работа, и с няколко клика имате готов сайт. Да, разбира се, това не е перфектният сайт. Има много работа за завършене след това, ако искате професионално да си изкарвате парите с дадения сайт, но затова има канали като моя, в които може да намерите полезна информация и да се научите как да го правите сами. Края на деня имаме ето този готов продукт, който можете лесно да модифицирате с Elementor, без да плащате за разработчик, ако искате сами да опитате да си направите вашия сайт. Това, което аз бих направил след като си инсталирам темата или дори преди това, е да ускоря сайта с кеширащия плагин, който в моя случай Superhosting работи с W3. Давам проверка, за да видя дали имам инсталиран. Ако нямам, натискам бутона ускори сайта и те ще се инсталират за сайта автоматично. Това ми спестява доста настройки по модула и от тук насетне сайта ми ще работи много по-бързо. Това е препоръчителна стъпка, но ако вече сте ползвали WordPress и имате друг любим плагин за кеширане, ползвайте него, но в случая хостинг провайдерите работят с определени технологии и плагини, които се възползват на максимум от тяхната услуга. Препоръчвам да се държите към това. Имам видео, в което говоря за компресията на изображенията, защото е много важно картинките да са компресирани,
и да не товарят интернета на мобилните ви потребители, защото 70% от трафика идва вече през мобилните устройства и трябва да щадите хората, трябва да сте mobile friendly. Надявам се, че видеото ви било полезно, ще се радвам да се абонирате за моя канал и да изгледате някои другите полезни видеа, които съм направил за вас. Очаквам ви в коментарите, където ако имате някакви въпроси за WordPress, аз ще бъда там и ще ви помогна. Скоро!